Здравейте, приятели! Аз съм Марти ПроВГ и днес ще играем Дорс. Тая игра играх с един мой приятел, Борис. И сега реших малко така сам, да видя колко аз сам съм добър, дали ще се справя въобще сам, нали? А вие, ако искате още такива видеа, се абонирайте за канала Марти ПроВГ и оставете по един лайк на това видео. И също може да отидете и гледате видеята ни. Имаме две части. И може и трета да направим. И то много скоро. В момента няма сам. Пъй по-добре, защото мен малко ме е страх. Добре, аз ще отключа. Добре, това игра. Сега ако намерим фенер, защото и в двете части на Дорс все някой намери фенер. Първата аз, после той. Той какво намери? Не го знам. Аз... малко се насирам. Даже не малко. Око! Мале, приятели! Ето го ключа. Добре. Той някой друг отключи. Аз ще разхилна. Око! Какви сте очи, бе? Дивам всякъде ги има. Трябва да мерим ключ. Кой е? Не! Айде! То печата гледа към очите, към окото. Лепенка! Айде! Що изкрих под леглото? Печа, що се криеш под леглото? Къде е този ключ, бе? Не ми кажи, че и другия умра. Да, добре. Псът къщото. Хора, псът къщото като дойде, трябва да погледнете веднага към него, иначе ви взима супер много деймчо. Това е видеото с Борис, стана същото. И там никъде не можех да се хилна. О, то ключ го няма никъде. Единайст. Не. Къде е то ключ? Тук го няма. Де сме го пропуснали някъде? Да. Пак ми псътна. О, мага, какво беше човек в топак? Аз хилнах.
Ма айде бе, другари. Намерете ключа. Що те... О! Маля, той жив ли е? Какво стоя? О, къвчек. Не, аз съм сам. Чудесно, те ме изоставиха. Трябва да се науча да играят Дорс. Поне единия да беше останат, да. Оп, лепенка. Айде, запалка! Къде е вратата, която трябва да... Идва. Добре. Вратата 15-та. О! Приятели, като гледам, останах сам. Там има око. О! Що е там, бе? Ей, батерия, приятел. Що да не дойде? Мале, страх ме. Вратата. 19-та. Падна просто един гардероб. Няма какво да ме е страх. What? Брат ли, аз за първи път идвам в тази стая? Идва. Какви са тези стаи? Аз за... Що чудовище ма идва? Не знам. Стаята с 1 милион врати. Чудесно. Ох, мен ме мързи сега да ги преглеждам тези стаи. Добре. Мисля, че трябваше да търся ключа. Много време. Идва. Чум го. Ето го идва. О, мага! Видяхте ли го? Той дойде оттам. О, не.
Не, защо си спуснах запалката? 28 врата. Мале, приятели, ако е бос, аз се насирам. Ох, не е боса. Някъде има око. Зад мен има око. Пресей си сега да има тук фенер. Но това е за съм по-бърз. Ще го използвам на боса. Батерия. Ако тук имаше фенери и мога да използвам тази батерия, но... Ей, какъв е късмет. Премигнах лампите. Пак има око. Абе... Какво става тук? Идва. Ето го. Коя е стата? Не. Ей, какво улеснение, бе? Той е отворил. Айде, съндък. Пари. Мъни. Око. Кой е? Не, приятели. Ей, тук вече идва боса. Не. Приятели, аз тук съм мега слаб. Какво? Не. Той ме подмина, ма как ме хвана? Не знам. Не. Добре, приятели. Се опитам отново да го мина. Мале. Искам с приятели. Елате, моля. Ето. Добре, вече сме повече хора. Добър ден. Мале. Сега сме повече. Надявам се да успеем. Връщаме се. И сега се връщам в играта. Приятели, ейто ни! Тук не знам какво се прави. Какво? Какво става? Какво? Какво става тук, бе? О, мъгъл. Чудовище! Не! Какво става тук, приятели? Аз не знам. Не! Не! Съткащото! Какво? Къде сте, приятели? Елате, изчакайте ме! Къде си? Мога. Айде! Марти Про ВГ. Рип.
Приятели, аз мисля до тук да е това видео на Дорс. Ако искате още такива видеа на Дорс, се абонирайте за канала Марки Про БГ и ще ви пращам нотификация всеки път, като качвам видеа. А от мен, чао!